А ти кил на един и после те убиха. Не, в мен съм създат. А, там на двама долу. А, кил аура! Мразя кил аурич! А, чек! Чек, ти си от кил аура! Я да пада, чек. А, аз още не съм убили. Човек, тук има двама тимъри, което ме изнервя, имат кил аури. Кил на хединя! Кой са кил на хединя? Само още един остава. Ти гледаш ли ма? Що? А, четири ма, аз кинах единия. Спасих се. Къде бе? Къде? Къде бръкна бе? А! Енди ли натисна? Пиши, пише косте, не коинс. А, тук пише коинс. Ууу, гати! Аз съм 238. А? Ай, аз влезнах. Бързо влизай. А, ти влез. Няма проблем. Аз съм на... И един. И трима. Един му бе... клетка от бели прозорци. Кой ще биш бе? Кой ще биш бе? Мале... Един как грозно теж да ма килни направо. И да знаете, че Кридио не играе честно, той е с кил аура и те много лесно се правят кил. Аз идвам. Или не?
Аз ще се тъпа до една. Сада и килна. Не. Ще килна една. О, добре бе, добре. Килнах една. Еми аз ще... Аз съм дух. Не, аз съм дух. Полюшен. След 4 секунди ме съмах. Пътнем съм. Аз имам поизън. Не знам. Пет човека сме. Аз си ровам в средата, няма би. Няма би, аз съм в средата. Случайно да намираш им. Аз ще го кивна, аз. Остей го. Съм аз. Чакай малко. Не отиска да го такова. Чакай да им да го уръм. Абе не го цели, бе! Тя и сега ще му хвърля една поизънка. Не, той сега ти промениш това е накадилното. А, цели го с поизън? Да. Мисля, като ми стане невидим, ще успей. Остей ми го, бе! Сам го приклещвай! Стига искам аз да го килна! И не мога го бия! Той спри, бе! Аз не мога го бия! Да, че! Абе, остей го, бе! Джамбост! Чакай, къде остане дистанция? Я чакай малко. Аз ли съм го килнал? Случайно да се намира Емвил. Я постави един. Ще ми трябва да